Това е късната емисия по света и у нас. Добър вечер. Тежка спасителна акция провеждат в този момент екипи на Планинската спасителна служба от Сандански и Благоевград. Преди минути те са достигнали до турист, който е контузен след падане в пропаст от няколко метра в района на връх Радомир в Беласица планина. Пострадалият се намира в стръмен терен под връх Радомир и ще отнеме време, докато бъде изваден. По първоначална информация, той е с чупвания, които му пречат да се придвижва самостоятелно. Ще бъде транспортиран с шейна до село Самуилово. Това казаха от Планинската спасителна служба в Сандански за Българската национална телевизия. Сигналът е подаден днес малко след обяд. Пострадалият е бил с още един мъж в планината. Организирани са веднага спасителни екипи, като 9 души са достигнали до пострадалия, а други 10 също се намират в района и са готови да помогнат. Отново военни хеликоптери над К2 в спасителна операция. Часове след като Атанас Катов беше открит мъртъв в подножието на върха, още 3 алпинисти изчезнаха и са в неизвестност. Търсят исландец, пакистанец и чилиец. Последно те са били видяни да изкачват така нареченото гърло на бутилката, където има най-много загинали досега. Все още обаче няма добри новини. Над върха отдавна е мрак. Хеликоптерите ще продължат утре да търсят следите на тримата алпинисти. Исландеца Джон Снори, Хуан Пабло Мор от Чили и пакистанеца Алисат Пара. Тримата, заедно с сина на пакистанеца, тръгнали към върха след полунощ. До върха оставало едно последно препятствие – най-трудната част. Гърлото на бутилката е най-опасната зона, но те бяха достатъчно силни. Синът на пакистанеца се отказал. Синът реши да се върне, защото имало проблеми с кислородната му бутилка. От тогава тримата са в неизвестност. GPS сигнал няма. Свързахме се с ръководителя на експедицията Чанг Дала, но интернетът му в планината не е добър. Какво се случва, описва във Фейсбук. Вчера по обяд сина на Али, Саджид, съобщи от лагер 3, че са били заедно до гърлото на бутилката в добра кондиция и продължават към върха. Били добре, достатъчно силни, за да продължат, но още няма никаква следа от тях. Нито обаждане, нито сигнал. Наистина не знаем. Те може и да са стигнали до върха, никога няма да разберем. Може и да са се изкачили и да се е случило навръщане. Може да е станал и някакъв проблем с кислородните бутилки заради прекалено ниската температура. Няма как да знаем. Времето обаче не помага на спасителната акция. За съжаление, хеликоптерите не могат да проследят нищо високо в планината, а дори и тук в лагера времето се влушава. Цял ден планината е покрита с облаци. Пилотите дълго време опитваха да ги намерят, но нищо не се виждаше. От тази експедиция до момента само 10 души са успели да стигнат до върха. А за ръководителя, вчерашния ден, в който планината прибра българина Атанас Катов, е лош ден за алпинизма. Той беше добър алпинист, всеки шерп го казваше. Писахме си преди експедицията и беше наистина развълнуван. За него не беше просто поредното ходене в планината. Беше изключително подготвен. Никога не е показвал страх, но и не беше импулсивен. Знаеше кога и докъде да стигне и кога да се върне обратно. Трагичният край, според Каншур Горей, няма нищо общо с липсата на опит. Просто една малка грешка и планината взима живота ти. Това е голяма загуба за планината и за нас. А за тримата алпинисти, които още са в неизвестност, надежда носят минали истории с щастлив край. Имало е алпинисти, които са бедствали 3-4 дни в планината и са били спасявани. Но проблемът е, че сега е зима, нямат подслон, нямат кислород. На толкова високо и толкова студено, трудно е да се оцелее. Това, което можем да направим за момента, е да чакаме. Утре хеликоптерите отново ще търсят. Беше една наистина трудна експедиция. Сега се надяваме на чудо. И другото важно, първата доставка от ваксините на AstraZeneca вече е у нас. 28 000 дози вече са в хладилните камери на Булбио. Според експертите, оксфордската ваксина има по-дълъг период между поставянето на първата и втората доза, около 2 месеца, и това ще позволи да бъдат използвани всички дози, без да се пазят за повторното ваксиниране. За разлика от РНК ваксините, тя може да се съхранява в обикновен хладилник. Все още се обсъжда дали да бъде поставена на хората над 55 години. Страната ни вече разполага с ваксини на 3 производители. Ваксинацията с AstraZeneca започва от утре. Това е трета
по вид ваксина и втора по тип начин на антителообразуване. Мисля, че това е ваксината, която ще бъде така най-масова в нас. Много добри условия по отношение на организацията, съхранението и използването на ваксината. Тази ваксина има възможност да се прилага втората доза в доста по-широк интервал, което дава гъвкавост за всички, така че на този етап умисляме да се поставят всички дози, тъй като интервала за втората доза е между 4 и 12 седмици. В следващата седмица вече ще има и по-категорични, по-ясни указания, тъй като анализираме не само информацията от Европейския съюз, но и от Великобритания, тъй като там стартира ваксинирането преди Европейския съюз, има натрупани данни, там няма ограничение. Техният комитет по вакцинация и имунизации препоръчва ваксината за лица над 65 години. 7 акта съставиха проверяващите за неспазване на мерките в търговски вериги, молове и фитнес центрове. Акт е получил и кмета на район Кремиковци. Заструпване на хора, липса на дистанция и не носене на маски на организиран от него кукерски празник. Към политическите теми сега. Лидерът на ВМРО Красимир Каракачанов не определя като развод с НФСБ решението за самостоятелно явяване на ВМРО на предстоящите избори. Според него това е естествено развитие на ситуацията, а такова е и желанието на над 75% на членовете на партията. Той съобщи, че вече е номиниран за водач на листата в Плевен. Тенденцията започна да се налага още 19-та година на евроизборите, когато се явихме по-отделно и буквално няколко месеца след това на местните избори отново по-отделно. Включително земете Плевен на местните избори. Така че не би го нарекал развод. Това е един естествен ход на събитията в политиката. И другото, което мога да кажа, че всъщност това е преобладаващото мнение на нашите структури в страната. И лидерът на НФСБ Валери Симеонов коментира раздялата с ВМРО. В денят започва с Георги Любенов, каза, че партията на Каракачанов има правото на свой избор, но подчерта, че заедно са имали успех в три поредни избори. Призна, че е изненадан от решението на ВМРО. Националният фронт за спасение на България си е партия с своите структури, с своята подкрепа в патриотичната общност, така да се каже. Националният фронт за спасение на България се е представил добре още от своето създаване до момента на изборите. Мисля, че с нашата последователна политика и най-вече с това, че ние постигаме нашите цели, постигаме реални неща, които можем да изброим, мисля, че с това ще спечелим подкрепата на прагматичните хора с патриоти. Хората, които оценят направеното, а не казаното. Към Русия сега, където продължават арестите на привърженици на Алексей Навални, макар че от екипа му решиха временно да прекратят протестите. Полицията днес е претърсила домовете на десетки опозиционери в Санкт-Петербург и Владивосток. Твърди се, че обиски и арести е имало както на хора от кръга на Навални, така и на друг критик на властта – петролният магнат в изгнание Михаил Ходорковски. Над 10 000 са арестуваните през изминалия месец участници в протестите в подкрепа на Алексей Навални. Казусът стана причина и за експулсирането на трима европейски дипломати, участвали в демонстрациите в Москва. Европейският съюз за сега се въздържа от налагането на санкции на Русия, но не се изключва това да стане факт през следващата седмица. У нас във Велико Търново днес десетки доброволци се събраха и почистиха около един от новите стадиони в града. Организатори са младежи от движението Доброволно чистене, които през последните 3 години са успели да проведат над 40 акции и да премахнат тонове буклук от различни квартали на старата столица. Слънчевото време и добрата кауза мотивира рекорден брой хора. Така само за няколко часа те успяха да съберат и изнесат десетки чували с буклук. Аз живея тук наблизо в квартала. Дразнят ма тия неща винаги, когато имам възможност. Дори сам даже си чистя. Аз съм с 2 дечица и абсолютно искам да ги науча как да се грижат за себе си и за своето бъдеще. Да, но е важно всеки да поеме своята лична отговорност и да направим нещо заедно като общество. Според организаторите, подобни акции променят нагласите на хората. Истината е, че на хората им се живее в чиста среда, чиста градска среда, чиста околоградска среда, чиста природа.
Акциите на доброволно чистене продължават и в други квартали, както и в околностите на града. Ето така се разделяме тази вечер. Спокойна нощ!